Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал. Аз съм Кристина и много се радвам, че гледате това видео, защото е първото, което стартирам тук. Какво ще видите в моят канал? Смятам, че моят канал ще бъде доста цветен. Аз за тези от вас, които обичат награди, в момента правя коледен giveaway в Instagram, така че на тези от вас, които им е интересно, могат да погледнат. Линкове ще оставя отдолу в описанието. Победителят ще бъде изтеглен на 11 януари 2026 година. Имате още малко време. Така, комбинацията, с която съм днес на устните, е от MAC B25. Много красив цвят. А червилото е ето това от MAC в цвят 524. Много е красиво, между другото. Може да се абонирате за каналът ми и да натиснете камбанката, за да не изпускате следващите ми видеа. Също така ще се радвам и да ми напишете в коментарите какъв тип видеа най-много обичате да гледате. И държа на обратната връзка с вас, както тук, така и в Instagram. Ще се видим съвсем скоро.